С тази тез енергийна практика ще премахнеш блокажите, които спират финансовия поток. Много често самите ние сме най-голямото препятствие на изобилието. Самите ние не можем да видим възможностите, не можем да се възползваме от тях, от страх или други енергийни фактори, от срам, от това, че се съмняваш в себе си. По време на тази енергийна практика искам да усещаш тялото си. Искам да усещаш тялото си, да усещаш мислите си. Искам да си дадеш пълно разрешение да усещаш всичко. Да оставиш енергията да тече, да те прочиства и да те зарежда. С тази практика променяш своята енергия, повишаваш я и ставаш магнит за изобилие, възможности и чудеса. Нека да започваме. Страничната част на ръката. Първата точка. Можеш да повтаряш след мен или можеш просто да потупваш, да слушаш моя глас и да усещаш тялото си, мислите си, сърцето си. Усещай се. Всеки сигнал е знак. Къде си се блокирал? Защо си се блокирал? Кога си се блокирал? Всеки сигнал показва, че енергията те чисти и че ти повишаваш своята вибрация и се приближаваш все повече до така мечтания и изобилен живот. Въпреки че се страхувам. Страхувам се, че нямам достатъчно пари. Страхувам се, че всичко, което искам, няма да се случи. Изобилието не е за мен. Всичко се случва толкова трудно. И въпреки че работя много, парите все не ми стигат. И въпреки че манифестирам, пиша желания, мечтая, правя добрини, пак нищо не се променя. Чувствам се блокирана. Въпреки това, тук и сега аз ще направя тази практика. Тук и сега аз избирам себе си. Тук и сега аз решавам да опитам и да разреша на себе си да мечтая още повече. Горе на главата. Отказвам се от страховете, които ме дърпат назад. Между веждите. Отказвам да живея в страх. Отстрани на веждата. Отказвам да контролирам Вселената под окото. Отказвам да зареждам с енергията си други хора. Отказвам се от болката и страданието. Отказвам се от ролята на жертва. Отказвам да спасявам другите хора за моя сметка. Отказвам да работя до припадък без резултат.
отказвам да се смалявам, за да ме харесат. Срамувах се от себе си. Плачех. Страдах. Борех се. Помагах. И накрая същото. На ключиците. Едно и също се повтаря. Тъкмо започна да печеля. Парите започнат да идват. Всичко се подрежда. И изведнъж отново всичко се разрушава. Отказвам. Днес отказвам да се въртя в този кръг. Горе на главата. Днес пускам стреса. Пускам страха между веждите. Днес си разрешавам изобилие. Отстрани. Да. Колкото и да съм чувала, че парите са мръсни. Колкото и да съм чувала, че парите са грешни. Колкото и да съм чувала, че парите се печелят трудно. Колкото и да са ми казвали, че не заслужавам и че моите мечти никога няма да се сбъднат. Днес аз отказвам да приема тези думи. Има само една истина. Моята истина. Моята нова истина. Тук и сега. И тя е, че аз обичам себе си. Аз обичам изобилието. Аз печеля с лекота. Вселената ме зарежда и ме подкрепя. Аз печеля докато мигам. Аз печеля, защото Вселената ме обича. Аз живея щастлив и изобилен живот. Въпреки страховете, аз казвам да. Аз пречиствам моята енергия. Аз си разрешавам да приема, че щастието е нормално. Аз си разрешавам да приема, че изобилието е възможно и за мен. Аз благодаря на Вселената за новата енергия. Аз съм пречистена и заредена. Аз съм отворена за новите възможности. Аз обичам парите и парите ме обичат. Моето тяло е готово. Моите емоции, моето сърце, моята душа, моята енергия днес казва да на изобилието. Благодаря ти, Вселена. Прави тази практика колкото можеш по-често. Минимум 30 дни. След това се довери на процеса. Пусни всичко, което очакваш. И очаквай неочаквано.